Какво е за мен Копривщица? За мен Копривщица е място, където обичам да се връщам отново и отново. Обичам всъщност е твърде слаба дума, чрез която бих могъл да опиша и предам чувствата, бушуващи в мен, в душата ми, в сърцето ми, в главата ми, когато става дума за моята Копривщица. И до днес, твърде необясними за мене, си остават емоциите, които всеки път ме обземат, стъпя ли на тази тъй българска земя, разходя ли се из тесните и кълдърмени улички, погледна ли тези пъстроцветни и възрожденски къщи, чуя ли камбанения звън на копривщинските храмове, пристъпя ли дверите на родните домове на Бенковски, Каблешков, Каравелов и Дебелянов, и почувствам ли впечатляващата панорама, разкриваща се от монумента човекът, що даде фаталния знак, извисяващ се над това неповторимо българско градче. Ето е моята Копривщица. Започва моята разходка от мемориалния комплекс Човекът, що даде фаталния знак, символ и емблема на града. Огромният сивкав гранитен блок се извисява в източната част на града, а от мястото се разкрива неповторима панорама към цяла Копривщица, разположена на 1600 метра надморска височина насред красивата същинска Средна гора. Паметника на Бенковски поемам по каменните стъпала посока родния му дом, който се намира съвсем близо. Ето ме пред дверите и високите каменни зидове на родната му къща. Домът на Хлътеви е запазен и отчужден за музей през 1924 г. с указ на цар Борис III. Насред двора се издига бюст-паметник на Георги Бенковски, изработен от скулптора Минков през 1962 г. Бюстът е издялан от айтоски андезит, куршум камък, а постаментът, който е от гранит, е направен от копривщинския каменоделец Атанас Юруков Танчо. Този надпис ме впечатлява от чешма паметник в чест на Георги Бенковски, изработена от гранитна морена и поставена през 1971 г. пред родния дом на революционера. Чешмата също е дело на копривщинския каменоделец Танчо. Тук се помещава постоянна изложба Копривщица, просветен център през Възраждането. Тази експозиция представя важни подробности от историята на града, превърнал се през 19 век в едно от най-значимите български възрожденски средища в областта на просветата и революционната дейност. Изложбата, представяща историята на възрожденското образование в Копривщица, е открита на 1 ноември 2012 г. след преоборудването на родната къща на копривщинския учител Яко Доросиев. Поемам по улица Любен Каравелов, водеща към Копривщинската гимназия Любен Каравелов и по-настоящем сграда на общината. Насочваме се към старото Копривщинско класно училище Свети Кирил Методий, което се намира на западния бряг на река Тополница. То е основано през 1837 г. и се счита за едно от първите светски заимни училища в България. Разположено е в център на Копривщица. То е изградено с усилията и даренията на местни жители, будни и просветени хора, които осъзнавали нуждата от образование на роден език. Училището първоначално е използвало метода на взаимното обучение. По-напредналите ученици помагали на по-малките, което позволявало ефективното обучение при ограничени ресурси. По-късно преминава към класно обучение. Сред неговите учители са именитите личности като Найден Геров, който оставя значим отпечатък в образователното и културно дело на България. Сградата на училището, запазена и до днес, впечатлява с типичната възрожденска архитектура. Каменни основи, дървени гради, просторни класни стаи. Днес тя е музей, който разказва за образователното дело на българите по време на Възраждането и за ролята на Копривщица като люлка на революционните и културната мисъл. Продължавам по малката уличка в посока къща на търговеца Петко Лутов. Лутовата къща, строена от пловдивски майстори за копривщинския джелепин и бегликчия Стефан Топалов, през 1906 г. къщата е продадена на търговеца Петко Лутов. Продължавам по улица Никола Беловеждов. Ето го и него, мостът свързващ двата бряга на Бяла река. Мостът, откъдето е започнало всичко. Пред погледа ми препускат в супер забързан каданс всички онези паметни събития, стартирали от тук
и оттекнали във вечността. Първия изстрел, Кървавото писмо, Каблешков, Панагюрище, Бенковски, Никола Караджов, Райна княгиня, Батак, Априлската епопея, лято 1876. Непосредствено до моста е издигнат барелев в памет на обявяването на Априлското въстание, изработен от архитект Анастас Додулов през 1928 година. Аз продължавам своята разходка през историята. Ето е родната къща на Каблешков. Ето го и паметника на Каблешков. Продължавам по тихата уличка, докато пред мен бавно изниква величествената осанка на родния дом на революционера. Това несъмнено е една от най-красивите и впечатляващи копривщенски къщи. Тук, в тази тиха къща, се ражда не само животът на един млад революционер, а идеята за свобода, излята по-късно с кръв върху страниците на историята. Кървавото писмо. Зовът към въстание тръгва именно от тук. Днес всяка стая, всяка вещ разказва за един живот, отдал всичко в името на България. Това не е просто музей, това е храм на духа. Продължавам в посока най-старата църква на Копривщица. Света Богородица, известна също като Успение Богородично, е обявена за паметник на културата с местно ансамблово значение и е издигната върху основите на по-стар храм. В Копривщица, сред старите довари и кълдаремените улички, се намира родната къща на Димчо Дебелянов, поетът на тъгата, нежността и вечния копнеж по дома. Тук е роден гласът, който прошепна: да се завърнеш в бащината къща. В тази тиха къща живее споменът за младия поет, който загина на фронта, но остана в сърцето на България завинаги. Централен площад 20 април. На този площад Тодор Каблешков пише прочутото си писмо, с което уведомява революционерите за мерките, предприети в града по повод пристигналите турски части. Стигаме до родния дом на Каравелови и аз се отправям натам. Къща музей на Любен и Петко Каравелови. В старата Копривщица, между зелените хълмове и кълдарамените улици, се издига една къща. Не просто дом, а люлка на двама братя, които поемат по различни пътища, но с едно сърце – за България. Любен и Петко Каравелови. Единият мислител, писател и революционер, другият държавник и политик. От тук, от тази тиха копривщенска стряха, тръгва духът на българската свобода. Веднъж с перо, веднъж с книга и веднъж с държавна реч. В музея днес ще видите не просто вещи, снимки и ръкописи, ще усетиш сблъсъка между романтичния идеализъм на Любен и прагматичната държавническа мисъл на Петко. Единият гори и изгаря, другият строи и надгражда. Двама братя, два пътя, една България. Пролетта истинско вълшебство, неустоима магия, красота до безкрай, съвършенство от багри и перфектно настроение. Аз съм в моята Копривщица и пролетната емоция напълно ме завладява. Та чак не стъпвам по земята, а се нося с лекота над нея.